Здравейте! Днес сме с Иван Бакалов, виж възпитаник на нашето училище. Здравейте! Здравейте! Каква специалност сте завършили? Завършил съм механизация на селското стопанство. 1995 година. С какво се занимавате сега? Занимавам се, председател съм на винарската изба в село Карайсен. Тук съм на работа от 22 години, а съм председател от 8. Преди това бях главен счетоводител на избата. С какво наученето в училище ви помогна да успеете? С много неща. Училището, средното училище, в което завърших, беше най-доброто в района, централния район на Великотърновска област. Имахме ученици от всички села, от Ресен, от Самоводен, от Балван, от къде ли не, от Свищовско, Хаджи Димитрово, от Ценово, от всякъде имахме хора. И за да дойдат тези ученици на работа, на училище при нас, значи е било много реномирано. А като знания допринесли ли ви? Знания допринесе, да. Аз бях отличен ученик. Бях с 5,83, завърших средното училище. Тогава се освобождавахме от матури, не като сега, който завърши 3 години с над 5 български или математика, имаше право да се освободим от матура. Аз бях един от тях. Така че научили са ме много. Господин Варин Пенчев беше директор. Какъв ученик бяхте? Ами отличен, нали ви казах, отличен, добър, за пример. Държание, отличие, за пример, всичко. да. Много. Бях скромен, такъв един... Учих се. Беше ми интересно, аз обичам такива машини с стопански трактори. Какво друго беше? Електротехника учихме при Живко Драганов. По трактори Невена Стоянова, тя мисля, че още при вас, дойде на 25 години. Да. Сега вече... Как и защо избрахте това училище точно? Ами, защото трябваше да избере ли гимназията или тогава Отирето, Илия Затев, което беше другото средно училище, но това беше най-редомираното в Павликени. Даваха категория за шофьорска книжка, за С категория, от моя клас до 8 клас в основното училище, половината момчета дойдоха в това училище. И може би това е едното от причините да има приятели. Да сме заедно, дори 5-6 бяха в моя клас, другите бяха в други класове. Но пренесохме се там, при вас. Как е минавал един ваш учебен ден? Ами вървях половин час. Аз живея от центъра посока гимназията. И тръгвахме рано 7 часа. За 7:30 стигахме. Мисля, че бяхме от 7:30 тогава. Мисля, че бяхме от 7:30. Всяка сутрин вървяхме. Никого не возеха с кола. Сега не знам дали ги возят учениците, но тогава вървяхме пеша. Само ако е много голям дъжд, много голям нещо, невероятни условия, тогава. Поне колело нямахте? Не, нямаше такава опция. Всички вървяхме пеша. Ние бяхме много паралелки, дължа паралелка. 7 класа. Механизация, мелиорация, цветарство. 2 фермерски. Електротехника 3 годишни и монтьори 3 годишни. Може би отървах някоя, но това е 7 паралелки. А строги ли бяха учителите тогава? Имаше и строги, имаше и добри, както винаги ще бъде. Имаше. Първо беше Курсов Иван Маринов, господин Иван Маринов, той почина. Беше доста строг, но справедлив. После стана госпожа Стевка Станчева, следващите 3 години. И тя беше строга, тя беше по българска литература, разбирахме се с нея, добре беше. По какъв начин ви повлия училището, за да се изградите като личност? Ами дисциплина е. Ние тогава бяхме по-дисциплинирани. Началото на демокрацията беше, но все пак слушахме учителите, слушахме в час, ходехме с домашно, долу. Имаше и слаби ученици, винаги е имало. И силни, и слаби, но не знам. Самия престой в училището, практиките бяха много интересни. Карахме трактора за книжка цяла година, тогава, сега не знам как е. Цяла година кормувахме, после газка карахме цяла година при Желязков. Тракторът беше при Върчо Русев. Не знам. Те се отнасяха добре с нас, възпитаваха ни добре и ние станахме хора. Да. Ходихме в казарма. Сега и това ни правят. Има разлика. А можете ли да споделите весела случка от училищния ви живот? Ами те са много веселите случки. Не знам, весела случка. Ще ви кажа, може да е много смешно, но имахме един съученик от Русаля, Николай се казваше, малко бавничко говореше, в Балван.
учил в Балван, защото в Русали нямало училище основно. И идваше си на турба на училище, като чанта за хляб, такава плетена чанта, вътре учебниците, вътре му закуската, там, когато му пратили тяхните. И в часа по история при госпожа Пенка Косадинова, тя почина, лека и пръсна жената, в часа по история на Мишка излезе от чантата му. Той седеше на първия чин и мина на госпожата през бюрото. Мишка голяма, като малко плъкче. Излезе от чантата и като тръгна по подиума мишката и се стъписа. И от първия чин скочиха едни момчета, бяха от Ресен, Йордан Чосвраков. И като настъпа мишката и тя се размаза на подиума. Голям смях сме се смяли. Госпожата се побърка с Тас. То скъде да реве. Що ревеш? Каза, той ми домашния любимец. Какъв домашния любимец ми човек? Много смешно стана.